Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е петък, 23 септември. Днес ще говорим по една интересна тема. Тема, която, по която не за първи път говорим в това студио и по която вълнува страшно много българи, български граждани, български потребители. Темата съм е формулирал така. Ще признае ли българския съд, че България е член на Европейския съюз? Колегите след малко ще изпишат точното название на темата, но всъщност за какво става дума? Става дума за една изключително порочна и изнудваческа практика на големите монополи чрез българските съдилища и за съжаление със съдействието на български политици и български парламентаристи да изнудват своите клиенти и то много грубо погазвайки както българското законодателство, така и европейското. И така, българският съд да признае, членува ли страната ни в Европейския съюз. Дали това ще се случи, ще разберем след заседанието на съда следващата седмица в четвъртък. А сега да ви представя моя гост Стоян Грозданов, математик, граждански активист. Добър вечер, господин Грозданов. Добър вечер. Пред мен е едно съобщение за протест пред съдебната палата на 29-ти. Това е четвъртък, нали така? 13 часа, протест под наслов за законност в съда, прилагане на регламента за защита на потребителя. А за какво става дума, ще разберете след малко от него. Преди това обаче, една тема, за която говорихме вчера и по-точно за един варварски, дивашки акт, който споменахме вчера в нашето предаване. Предаването ми беше посветено на поклонението и панихидата пред героите, загинали на връх Каймак Чалан, на днешната граница между Република Македония и Гърция. Видяхте вчера в предаването, че там най-сетне след 100 години имаше официална българска делегация на много високо равнище. И военни, и политици, съпроводени също така с свещеник, и български, и гръцки, съпроводени също така с гръцка военна делегация на високо равнище. Макар че на този връх Каймак Чалан гръцки войници няма загинали. По времето, когато се водили тези битки преди 100 години, сраженията на връх Каймак Чалан продължили 47 дни, в които са загинали 3120 български войници и над 5500 сръбски войници. По това време Гърция все още е била неутрална страна. И въпреки всичко, гръцката военна делегация уважи това, всичко това, уважи поклонението, панихидата. Всичко това вчера го видяхте, едновременно с това обаче разбрахте, че една малка паметна плоча, която е била предварително поставена там на самия връх и то на границата между Република Македония и Гърция, не вътре в македонска територия, е била разрушена от някакъв малумен вандал. Колеги, покажете кадри, за да видите за какво става дума. Тук кадрите, които виждат, са от плочата и от войниците, които са я поставили, а това е малумника вандал. Дори няма намерение да му споменаваме, ето вижте го. Вижте троглодит, който отива, троши паметна плоча, поставена в памет на 3200 загинали български войници. Сред тези войници нищо чудно да има някой негова рода, защото това нищожество. Колеги, смеряйте снимките и показваме различни неща. Преди малко видяхме кадър от поклонението, преди три дни. Ето това е кадър от поклонението. А тези са участниците на вандала, който е в средата. Та нищо чудно и някой негов роднина на костите му да лежат там, защото не е тайна, че в българската армия са се сражавали много хора от днешните територии на Република Македония, от географската област Македония, защото са смятали за българи, каквито всъщност са. Какъв се смята днес този вандал, няма никакво значение, но по поредната проява на малумие, на промити мозъци, на сърбомащина,
някои сръбски медии го македонски, прощавайте, медии го величаят като герой. Е, той е същия. За настроенията в Република Македония, брожението, очакването за оспорвана предизборна борба преди изборите, които бяха насрочени за края на годината, след дълги преговори. А и за този акт и за отношението, продължаващата, за съжаление, антизверска, антибългарска пропаганда, ще говорим в понеделник с моите гости. Поканил съм си гости българи от Република Македония. Хора с българско самосъзнание, ясно декларящи, че са българи и разобличаващи лъжата и безумщините на такива турбодити, като въпрос не. Съзнателно не му споменавам името. Не мисля, че това име трябва да бъде запомнено. Разбира се, лепна се едно окончание Овски накрая, но достатъчно за него. В понеделник. Гледайте не в понеделник. Знаете, че темата предизвика бурни реакции днес по много български медии. Те ще продължат. Ние ще се опитаме да не реагираме първосигнално на провокациите, защото това е умишлено направена провокация и заплатена, абсолютно съм сигурен, а да погледнем малко по-дълбоко, както обикновено се опитаме да го правим в тази телевизия, в това предаване. И така, достатъчно за сега по тази тема. Гледайте ни в понеделник, дискусионно студио от 20 часа. А сега да започнем по темата, по която поканих моя гост. И така, протест. 13 часа, четвъртък, пред съдебната палата в София. Протест под наслов за закона за съда, прилагане на регламент за защита на потребителя. Делото започва в 2 часа, нали така? Да. Хайде сега накратко да поясните, господин Грозданов, на нашите зрители, какво е това дело и защо е важно всъщност. Значи това вероятно е най-важното дело, което ВКС изобщо са гледали. Ще ви помоля така да дешифрирате съкръщенията. Аз знам какво е ВКС. Да, Върховния касационен, съд, не всеки зрител се сеща веднага. Да. Това е съда, който седи над другите съдилища, над районния съд и над градския съд, в случая в София, или на районните съдилища и окръжните съдилища, които са в страната. Значи неговите тълкователни решения в случая би трябвало да са закон за всички съдилища. Специално това решение касае всички потребители в България на ток, на вода, газ, мобилните оператори и какви ли не други потребители, тъй като става въпрос дали ще се спазва Европейския регламент за защита на потребителите или няма да се спазва в България. С други думи, ние членове ли сме на Европейския съюз или не сме. Сега аз накратко мога да припомня все пак малко по-конкретно за какво става въпрос. Значи, по искане на омбудсмана Майя Манолова, така след срещи с нас и то натиск отдавна върви. Не бъдете скромен, вие правихте срещи неведнъж в интерес на истината и с политически сили, даже конкретно ще спомена Патриотичния фронт, защото и те имаха такова желание. Госпожа Манолова обаче се ангажира в НСО съда такова искане. Да. До голяма степен именно вие и активни граждани като вас бяха причина тя да разбере всъщност какъв голям е проблема. Нали? Така. Да, до някъде мисля, че разбра. В някаква степен не можа да разбере на този етап поне. От това, ето го самото искане. То обаче, самото искане има пропуски в него. Примерно. Хайде първо да кажете за какво е искането и после да кажем какви са пропуските. Искането е за да се обяви дали ще важи член 62 от закона защита на потребителите, който е за непоръчаните стоки. Нямаш, не си поръчал стока, не си длъжен да плащаш. А това е прословутия член, който не искат да го признаят. Да. Тоест, ако някой доставчик, уважаеми зрители, твърди, че ви му дължите нещо, някакви пари, понеже той, видите ли, ви бил доставил нещо, ама вие това нещо не сте го искали, нямате договор с него, отказвали сте категорично да го получавате, според този член вие не му дължите нищо. Това важи и за топофикациите. Впрочем, и не само за топофикациите, важи и за, да кажем, GSM операторите, които се включват някакви услуги, за които допълнително така тихо-малком, които вие не сте искали, или пък някакви други подобни доставчици на услуги.
включват и ви начисляват вътре за тази услуга, която вие не желаете, ви начисляват допълнителни такси. Тоест плащате нещо, което не сте поискали. Даже е много вероятно дори да не сте ползвали. Но ползвали или не, щом не го искате, нямате договор, нали така? Да, няма право човек да плаща по закон. Законът така... е такъв, че няма да право да плаща. И този член, той не само, че е в българското законодателство, той е имплементиран от европейски регламент. Той е взет директно от европейски регламент. Еми, от така, от както неговите... сме се съгласили, ние подписвайки договора в Европейския съюз. Че тези неща ги взимаме от европейското законодателство и ги вкарваме в българското. И важат за целия Европейски съюз, за всички граждани на територията на Съвета. Е, нашия парламент това все пак го е направил. Направи го 2013 година, ако не се лъжа. Не, така. Той си съществува отдавна този член, а 2013 уточни, сложи текст, който изрично се разпореди, че текста важи и за топофикация, за ток, вода и газ и парно. Той при това си важеше за всички стоки услуги, но тук изрично сложи този текст, за да включително и за тези, толкова, да, за да не може кристално ясен е текст. Нали? А пък той е, всъщност, ако трябва да сме точни, не точно от самия регламент, а от една от неговите директиви. Те в член 3 на това са изброени кои директиви са към регламента. И това е от 2011-83. Така. Може, ако остане време, да го покажем. И Майя Манолова вкара това искане. Обаче в него се говори, че за колективна услуга. Говори се, че специален закон е закона за енергетиката, се внушава. Нали? И така нататък. Да не влизам в подробности. То не е голямо, между другото, искането. Нито дума няма, че това всъщност противоречи Закона за защита на енергетиката, член 153, той не само противоречи на този член 62, той противоречи на европейски регламент. Нито дума за европейски регламент няма. Тоест, според този член Закона за енергетиката, независимо, че не си поискал дадена услуга, ти си длъжен да я плащаш. Сега, ето с кой член се борят. Това сме го показвали, ще го покажем и пак. Член 153. Ако го бяхте задържали, ще да успее колегата. Добре, колега, хайде, аз ще задържа. Обръщението е колега към оператора, когато вие не виждате, разбира се, уважаеми зрители, той е зад камерата. Така. Значи член 153 в случая на закона за енергетиката се бори с член 62, грубо казано, се бори това, кой е по-силен. Добре. И член 153 съобщава, че става въпрос за клиент на топлинна енергия, клиент на някаква стока. Човек може да е клиент на субект. На физическо лице, на юридическо лице, на неперсонифицирано дружество, на етажната собственост, но не може да е член на някакъв, на някаква стока. Не е клиент на... То е безмислен. Текстът е безмислен, с който се бори. Като го казвате, аз наистина се замислям момент. Ето го. Клиент на ЧЕС мога да си, на клиент на мога да си на Софийска вода. Днес преди обед си купих от магазина ябълки. Аз бях клиент на този магазин, но не съм клиент на ябълки. Си клиент на ябълки. Аз съм купувач на ябълки, защото съм ги купил. Да. Пожелал съм, платил съм и съм си ги взел. Обаче не съм клиент на ябълки, а клиент на... Добре, клиент на топлинна енергия. Да, точно така е заказано в член 153. Топлинната енергия е нещо... Да, това е една стока. Така, добре, хубаво. Това е безмислица. Делото в четвъртък какво трябва всъщност да реши? Какво вие искате да реши? Тук, между другото, само малко при това ще се посоча само, че Федерацията на потребителите в България вкара един текст с 13 точки допълнения, които изясняват те пропуски, които са тук в искането. Добре. Много е добро това. То същия текст и подобен текст се вкара още от 3 места, но Федерацията на потребителите в България беха поканени. Те са поканени от ВКС-то да дадат становище. И сме поканени там, аз като експерт на... Става въпрос, Емил Георгиев е шефът сега на Федерацията защита на Федерацията на потребителите в България. Ще участвам в ВКС-то в закрито осъзнание. Не, ясно да ще ми дадат думата. Там закрито дали дават на тези поканите или не поканите. След това питах разни адвокати, никой не може да ми каже, но ние сме готови. Най-малко ще връчим още нещо писмено. Така че нашата цел каква е с този протест или присъствие, както и да го наречем? За протест малко кажете, за това допълнение, това уточнение от страна на Федерацията на потребителите. Еми, уточнили сме някои важни неща, че на първо място трябва да ВКС-то да се произнесат последния по въпроса, когато се продава на физически лица.
Тук въпросът трябва да се уточни на физически лица, когато се продава демек, на собствениците на имоти или на наемателите на физически лица. Защото не може, там се смества, Майя Манова ги смесва нещата и тя не може да се разбере и хората не разбират в общия случай, че едно е да продаваш долу на етажната собственост, а съвсем друго е да продаваш на физически лица. Когато се продава на физически лица, важи точно това, за което става дума. Закон за защита на потребителите и европейски регламент. Когато се продава на някаква общност, нали, да кажем, на етажната собственост, както твърди Топлофикация от много време, тогава закон за защита на потребителите не важи. Разбира се, че не важи, защото не се продава на физическо лице, но те не могат да търсят нищо от физическите лица. Те могат да търсят нещо, пари от етажната собственост. Ако имат договор с него, обаче. Ако имат, разбира се, договор да пускат фактури на етажна собственост, както си има реда, както всяка една продажба става. Който е домоуправител или хората, които са били домоуправители, знаят, че получават за съответната... Примерно за асансьора ние сключихме договор за смяна на таблото, платихме си после аванс, платихме, но всичко от каста на блока се плаща. Не, те не ни пишат фактури на всеки един по-отделно. Нали, а ние парите си ги събираме. Вече ние си решаваме там по идеални части как събираме. Така, това е един проблем да се уточни. Всъщност на кого продава Топлофикация на базата на какво? И да се направи разграничение, защото те в някои от своите документи, спомням се от други предавания, с вас вие сте показвали. На едно и също място твърдят, че продават на етажната собственост и на физическо лице потребител. Значи... А имало, че продават хем на фирма, на някаква фирма, хем на някакво друго физическо лице и това сме показвали. Да. Те са нещата там, ако се отстрани, са смехотворни, но да не си вътре в мелачката. Това е едното. Друго какво? Това е най-важно. Първо да разправят за разграничението, да не ги смесят нещата и да ги направят един миш-маш. Еми другото е, което така съобщаваме, да кажем в точка 2, че специалният закон за защита на потребителя е закон за защита на потребителя. Сега да не ги чета всичките, мога да ги прочета, те не са такова, но значи закона за енергетика е специален по отношение на оператори за пренос, там в тези техническите неща. Става ли въпрос за защита на потребителя? Има някъде наместен потребител? Това във връзка с тези чисто юридически такива врътки. В кои случаи се прилага общ закон и в кои случаи се прилага, когато има специален закон, за специален казус се прилага специалния закон. Само, че вие сте прав, когато също се отнася до защитата на потребителите. Специалният закон е защитата на потребителите. Да. Закон за защита на потребителите, няма друг. Не случайно този закон, когато го приемаха с 8-месечно закъснение, беше разпределен само на правната комисия, не беше разпределен на секторните там комисии, енергетика и другите, тъй като, нали... Той не може енергетика да каже, че не важи или не важи или някой друг. Той важи на всички. Хоризонтално действие има закона. И той между другото, оказано в няколко члена на самия закон, оказано. Самия факт, че казват, че важи за Топлофикация, нали, в закона за защита на потребителите, значи, какво по-ясно от това да се каже. Но пак казвам, той е имплементация на регламент. Дори и да решат, което няма как да го решат, че закон за защита на потребителите не важи, те няма как да кажат, че регламента не важи. Просто това значи, че ние не сме в Европейски съюз. Значи, че ние не изпълняваме договора за функциониране на Европейски съюз. Там да, мога да ги спомня и кои са членовете 3, 4, там и така. Също и за конкуренцията, 101, 102 и така. От тази гледна точка, сега те са в деликатна ситуация. От една страна, ние ще им помагаме на протеста, ще им даваме кораж да кажат това, което най-естествено да кажат. Те имате предвид съдиите, магистратите. Съдиите, да. От друга страна, те ще имат натиск със сигурност от мафията и ще се мъчат нещо да... с някакви такива витиевати изрази, кой знае какво да напишат. Нали, но ние сме готови веднага с това да го отнесем в Европейски съюз и това сме се подготвили. Очакваме го това нещо. Та така. Добре, а сега конкретно за протеста. Гледам, изредили сте, като започна Федерация на потребителите в България, Асоциация за защита на длъжника и така нататък и така нататък. Редица обществени организации. А тук е мен много интересна от тях. Мутрата Топлофикация. Това е фейсбук група, така ли? Фейсбук група, да. А вашата фейсбук група обявявали сме не един път. Да, ето тази. Топлофикация заблуди решение. Няма, не, няма да ги показвам аз сега. Дигнете ви, господин Грозданов, да покажете името на вашата фейсбук група. Може би съм добил вече това право. Така, господин Грозданов, гостувате ли често...
Ето тук виждате. Зрителите го знаят това нещо. Уважаеми зрители, ако имате конкретни въпроси, конкретни предложения във Фейсбук, като напишете Топофикация за луди и решения, ще можете да влезете в тая група и да ги зададете и към господин Грозданов, и към неговите колеги. Което... Само между другото, ще отворя една скоба. В момента с тази асоциацията за защита на длъжника, която е, тя е нова. Там също те стартират доста силно. Там част от нещата ще ги прехвърляме и там. Нали? Те имат малко по-общи цели. Но до голяма степен нещата съвпадат и част от нещата ще могат и там да намират. Но скоро в Топофикация за блуди и решения публикувахме един отговор на искова молба, от която много работи могат да си гледат как едва ли не да водят и самия процес. Да. Да, но ще публикуваме отделно, след като мине протеста, имаме готови, как хората да се защитават в съда. Методика. Методика как хората да се защитават в съда? Да. Тези адвокатите става, нали? Първо, второ, преди трето, преди четвърто и така. Добре. Нека още път да повторим. Протестът е на 29-ти четвъртък от 13 часа в София, пред съдебната палата в София, под наслов за закона за съда, прилагане на регламента за защита на потребителя, защото от 14 часа започва решително заседание на Върховния касационен съд, който ще се произнесе дали важат в България разпоредбите за непоръчените стоки. Т.е. тая разпоредба, която има и в българския закон за защита на потребителя, има и в европейски директиви, че след като ти не си поискал, не си поръчал някаква стока или услуга, никой не може да те накара да я плащаш. Ма някой може да те натрапва, но не може да те накара да си я платиш. Да. Така казва Европа. Ако стана, примерно, шеф на Комисията за защита на потребителите, Топофикача ще ги разкува за един час. Един час ми е достатъчно. Първите три жалби, които са подадени за непоръчена стока, да им една глоба минималната е 1000 лева. Направи един по един акт. Нали знаете, че те не доста милиони успяват да прибират под формата на такси за юридически услуги? Така че няма ги разковете с 1000 лева глоба, да ви кажа. От 1000 до 3000 лева, ама те, значи за всяка една съобщение към фактура, всяка едно съобщение към фактура, съобщение, да, е такова, хората ако се научат за такова, да, 3000 лева, много бързо. Сега, нека да говоря обаче сериозно. Процеса, не е хипотетично да говорим. Сега, тук имаме подкрепата, съм написал част от групите да се събра на листа. Нямаме отказ от нито една група, включително от пенсионерските организации. Сме говорили вече и с доста пенсионерски организации. Те са пенсионерски организации. Някои са с по-малко членове, други с повече, но те са едни от най-ощетените. Няма група, която да ни отказва в момента от тези протести. Ние се познаваме вече 3 години от протестите, които на времето беха. В февруари големите протести 13-та година. Има нови хора, а с някои от тях се познаваме много по-давно. Протестите, които започнаха около цената на тока, тогава обаче обхванаха и други неща и в крайна сметка доведоха до падането на първото правителство Борисов. Те почнаха срещу Топофикация. Почнаха точно срещу Топофикация София. Някои после якнаха тези протести, ама то това е България. Сега, ние не бехме готови между другото тогава. Да. Ние не очаквахме такова нещо се случи. Явно, че някой ни помогна, нали, зад колесите, но ние не си преследваме нашите цели. Сега, като помогне някой, добре, няма лошо. То вашите цели, добре, ама вашите цели, доколкото виждам, още не са решени. Въпросните... Значи, той въпрос е политически. Тук много хора, между другото, във Фейсбука пишат, пожелавам ви успех, така нататък. Бог да е с вас. Аз обикновено отвръщам, да, Бог ще е с нас, обаче е хубаво и повече хора да дойдат. Защото, нали, все пак е хубаво да има. Добре, само политически ли е въпрос или икономически? Защото има доста лъка в твърдението на определени лица, лобисти дори може да ги наречеш, че ако всичко това се приеме и заработи, топофикациите ще изпаднат в много тежко положение. Те, разбира се, имат предвид най-вече топофикация в София, защото на други места хората са намерили в някои други градове, има добри примери. Намерили се как да ги решават тези проблеми. Това едва ли може да бъде основание да не се спазва закона. Нали?
Нали, тук има конкуренция, има цял регламент за конкуренцията. Има закон за защита на конкуренция, също, който също забранява в член 36 клиентите на сила. Сега столицата се управлява от управляващата партия ГЕРБ, а пък Топлофикация е собственост на столична голяма община. А пък, нали разбирате, че плюс това засяга интересите на стотици хиляди души и въобще всякакви такива грозни движения, преди, особено преди избори, политиците не ги обичат тези работи. Ама, да, интересите засяга и на една малка група от хора, които прибират едни огромни милиони. Всичко друго. Нали сме говорили, че тук на година между 300 и 400 милиона зависи по какви сведения. Има публикации по този въпрос. Васил Филипов. Според Васил Филипов, който беше на Булгаргаз ли беше? Да, на Булгаргаз. Според него са около 400 милиона на година. За 5 години казва 2 милиарда. Нали? Сега. Аз имам публикация. Твърдението, да. Аз имам други неофициални от много високопоставени лица, че по 300 милиона са на година. Какво? 300 милиона? 300 милиона отиват в черните каси на съответните политически сили, които командват. Значи, това няма как да го докажа. Да, не може да го докажа. Но по начина, по който, ако си спомняте, се оговаряха и в общинските съвети, тогава уж управляващи опозиции. Това от време, но даже от преди ГЕРБ. Да, не кажа сега, че али, вие сега само ГЕРБ любите. От преди ГЕРБ е. Да. Как се договаряха, кой на каква дължност ще бъде, пък в... кой ще е изпълнителният директор и другите на какви длъжности ще ги разположат и как ще стават нещата и по начина, по който дружно гласуваха, ми говори, че има някакви много сродни интереси. Не знам, не съм ги хващал да носят парите, ама... Не, това не можем да го докажем. Те даже хората, които такова едва ли ще свидетелстват, нали, аз го знам в частни разговори. Чакайте, вие нали, разбрахте, че Валю топлото май по всичко изглежда, че ще се окаже накрая чист и невинен. Да, като Христо Бисеров. Да, натам тръгнаха нещата. Като снежинка. Снежинка. Бяла още във въздуха. Но по-нагоре във въздуха, нали? Не. Да, много да, между другото, там на протеста ще раздадем и някои работи. Аз за това ще ви попитам. Кажете нещо повече за протеста, да кажем на хората. Използвайте ефира да ги призовете. Всеки, който има възможност да е засегнат, това е проблем. Да дойде да ви подкрепи. Ще видим магистратите какво ще решат. Да се надяваме, че по закон и по съвест ще решават. Ще видим и, защото има и някои опити за законодателни промени, какво ще стане с тях. Знаете ги тези работи. Аз бих казал, само по закон недостатъчно да решат. Еми да. Като почат по съвест, май се изкривяват нещата. Вие пък, дайте предполагайте така, има магистрати с нормална чиста съвест. Дайте така. Имаме голям опит вече, така че... Да. Така, кажете за протеста и ще включим зрители. Да. Искам да оставя повече време. Мисля да раздадем там, както по традиция, раздаваме винаги някакви листовки, в които да могат да се считават. Са новия момент, сега ще кажа един нов момент за една-две минути. Това е, че нов момент за делата, че са не незаконни, а че са невалидни делата. Кои дела? Нищожни заповедните дела. Които заповед за изпълнение по 410, които се дават. Това, с което тръгват делата. И оттам нататък всичко е незаконно. 410 от ГПК, гражданския процесуален. Включително и 417. Да, въпрос на което е съответния член. Защо? Има, сега ще кажа защо. В общия случай те се издават в закрито разпоредително заседание. Така. От което съдът трябва да издаде разпореждане с 7 атрибута. Подпис, нали, мотиви и така нататък. 7 атрибута. Тези разпореждания съда не ги издава. И... А защо? Ми трябва да ги издава. Варна, например, ги издават. Тук сега ще прочета после 2-3 изречения от специализираната прокуратура, какво се изказва. Във Варна ги издават и трябва да ги издават. Даже пише, значи, когато издават заповедта за изпълнение, съдът е длъжен да прегледа заповедта. Това в ГПК-то го пише, защото може частично да или изцяло да отвърли иск. Нали? Това трябва да е написано в мотивите на разпореждането. Само, че разпореждане се издава. Защо? Защото заповедта за изпълнение може да се обжава само в частта за разноските и то в 14 дни. Докато разпореждането може също да се обжава в горния съд. Аха. И те ти преграждат възможността за обжалване.
с други думи, съда съзнателно нарушава задълженията си, за да не може гражданина да защити правата си на по-горна инстанция. Значи, това... Правилно ли разбрах? Да, да, точно така. Това са, ние имаме, за разлика от другите дела в Топлофикация, имаме три масови нарушения още в издаването на заповедта по 410. Те са и за нищожност. Три аргумента силни за нищожност, които няма как да ги отвърват. И един аргумент силен за недопустимост. Основание за недопустимост на съда, защото съда не е проверил аз дали съм страна дали съм страна по договор, по продажбата. И ако аз не съм страна по продажбата, а в случая, след като те твърдят, че продават на етажна собственост, на мене стоката ми се продава, значи от етажната собственост, те тук ползват чужди права, което им е забранено член 26 ГПК. Не мога да ползваш чужди права. Как да го обясня? Все едно, той продавач на едро в един магазин, който е докарал стоката кашкавала, да кажем, в магазина през нощта, да предавява права към този, който е купил на щанда нещо. Нали, от... през ръка. Да, то в нашия случай се получава по-интересно. Така се получава. Някой, който даже не е купил, ме е минал оттам, някой насила, му е пъхал. Да. И ще го накара да сплати цялата. Я да кажа няколко думи за... кажете няколко думи сега, за... Сега, ето го, прокуратура на Република България, Софийска градска прокуратура, специализирано звено антикорупция. Те. Тук му са дадени... Да, доста е страховито. Тук са му дадели известен брой дела, в които той ги е разгледал съда, заповедни. И остана... Съда ли прокуратурата? Прокуратурата. Добре, така. И това е изпратено до инспектората на Висшия съдебен съвет. Така. Които си измиват ръцете. Но, какво е установила прокуратурата? Прокуратурата се само едно от всичките тези дела, които са тук, 12 или 13 ли са, само по едно има издадено разпореждане. Такова. Така. Казва, че трябва, такъв формален акт, съдебен акт, преди заповедта за изпълнение, тук е по 417, трябва да бъде издаден. И без него всичко е... И вие говорите сега за заповед за изпълнение. Да. Заповед за изпълнение... Това е за незабавно изпълнение от 417, тук е заповед за изпълнение по 410. Кажете го човешки, стига с този юридически език. Това е всъщност акта, с който ви прибират, ви карат да плащате. Да. И то да плащате, да, значи... ви прибират парите. Да. Това е акта, с който заявител има там Топлофикация, да кажем. Те дават в съда нещо, казва, то ни дължи нещо. И съда казва, ми добре. И съда казва, добре, дължи. И ти, ако не възражиш 14-дневен срок, това влиза и те осъждат. Ако не, ти почва да се разправя с частен съдебен изпълнител. Там също правят доста врътки, но това го е казал. Това и казал, ето, в районен съд, единствено в районен съд Варна, спазват точно формалния ред на заповедното производство. И издават мотивирано разпореждане. Нали, аз сега да не го чета цялото, но това е и понеже е изпратено до Висшия съдебен съвет, противника има 4 начина за действие. Едното да мълчат, да протакат, да отговарят като олигофрени или да прехвърлят топката на някой друг. В случая тук са прехвърлили, отговори с малкото олигофрени и са прехвърлили топката на Министерство на правосъдието. На него пък защо? Еми, те може да се изказват. Казвам го накратко, за да не чета цялото. Той просто няма какво да го чете. Човек. Добре. Изпишете, колеги, телефоните за връзка с наши зрители. Оставям съзнателно повече време за зрителски обаждания. Другите дела, за които сме говорили, конкретни казуси, докъде се докараха? Има ли някакво интересно развитие около тях? Така, много е, по моето дело са много интересни нещата. Завършиха с едно заседание, съдята не проведе, последното заседание, просто пропусна да го проведе, нали, което сме искали, за поправка на протокола и вече няколко месеца за допълване на решението, тълкуване, допълване и поправки на фактически грешки, също няма отговор. А го е дала във въззивното, ние разбира сме в градския съд. Ние разбира сме подали едния въззивна жалба. Топлофикация обжалват и ние обжалваме.
решението, но освен всичките тоталното сгазване на материалния закон, както казва, както знаят, имаме около 50 груби процесуални нарушения на процеса, който се води. Имаме и аритметически грешки. Нали? Аритметически грешки, които са... Значи, сега когато... А при сметките? Да. То е много добре, това са от така наречените, нали, грешки, които се, да, би трябвало да се, да се поправят по съответния ред, процесуално описано, ясно, точно. Само, че на вас ви го отказват, доколкото разбирам. В моя вреда са, просто не е признал платежните. В края на края ще не ги е признал, след като една част от тях беха признати. Нека да, нека да тя ги е забравила, просто не, защото тръгва от техническата експертиза в съдебната, в счетоводните техническа експертиза има различни такова. Да чуем зрителя. Имаме зрители на двете линии вече. Първият зрител, добър вечер. Добър вечер. Откъде се обаждате? От София. Слушам вашия въпрос. И господин Грозанов го слуша. Аз съм си махнал преди 12 години, даже повече, при 15 години радиаторите. Никога не съм имал топлинни измервателни уреди на радиаторите. Освен това, по етажите нямаме радиатори поставени, също сме ги махнали. Обаче топлофикация ни начислява вградна инсталация в размер на 40%. Или беше някъде малко повече, около 40% вградна инсталация. 40% от кое? Ими от общата, която е влезна в сградата. От общата енергия 40% ви се изчислява за като сградна инсталация. И ми начисляват всеки месец там по колкото се пада, 60 или 100 лева, зависимост колко е било студено през месец там, през зимата. Ясно. Как може да се откажем от сградна инсталация при положение, че ние нямаме радиатори по стълбищните площадки? Аз нямам никакви радиатори в апартамента, имам 3 климатика и 2 печки на дърва. Ясно. Да, разбрах въпроса. Вие ми затворете, господин Грозданов, ще ви помоля. Да, ще ви помоля веднага да отговорите. Звъня и други, зрители. Значи, тук въпрос е, че той не може да се откаже, защото той никога не е имал договор. Може да се откаже, ако имал договор, но при положение, че няма договор, няма от кога да се откаже. Тогава как го карат да плаща? Право да плаща? И как определят 40% тука... за сградна инсталация? Това пък що за чудо е? Така, тук става въпрос за рекет. Аз лично съм вкарал за формулата за сградната инсталация в административния съд да се обяви за грешна, изцяло погрешна. Делото е насрочено за 14 март до година, значи 2 години след като е почнала сагата. Но пък тук има нещо положително, че те в съда, тези, които водят в съда дела, може да се позовават делото да се спре, поради това, че има дело заведено по този въпрос в съда. Човека просто, ако дойде, той не трябва, няма право да плаща. Той просто няма право да плаща. Нека да се... Да дойде, да се свърже с нас. Свърже Фейсбук страницата, топлофикация заблуди и решение, там да напише и да се изпрати някакви координати за по-конкретен отговор. Тъй като отговор, става, звучи абсурдно това. Той ме пита, сега като го рекетират, и аз какво да направя, защото става просто само за рекет. Няма нито едно законно действие. Да, ясно. Следващия зрител. Добър вечер. Алло? Здравейте, откъде се обаждате? Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер на вашия гост, Немир Гелемачев от Ивайлоград. Казвайте, господин Гелемачев. Вие там парно нямате, бе. Защо се обаждате? Сега обаждам се, защото това не е само парното, но и мобилните оператори не рекетират. Да. Примерно, карат ме да плащаме за услуги, които ето, примерно, наскоро в сметката, един от мобилните оператори, виждам, че сметката е скъпа и казвам, защо имам такава и такава сума, казват, защото ви уведомяваме с писмо, аз не желая да бъда уведомен, нали, уведомяват ме с SMS, защото трябва аз за писмото, нали, да плащам. Така че от всякъде не рекетират и ние продължаваме да мълчим. Ето, там е проблема. Българското общество трябва да си търси правата и аз се радвам, че нали, вашия гост именно с тези теми се занимава, нали, които касаят и столичания за топлофикация, по места мобилните оператори и така нататък. Но въпросът е, че и обществото също трябва да подкрепи господина. Защото ако ние не излезем на улицата и не си търсим правата, няма кой да ни ги даде. Всичко добро. Добре, благодаря ви за обаждането. Това беше по-скоро думи на подкрепа. Че не подкрепят мене. Ама не, той си каза да... Помогни си и ти, за да ти помогнат. Да. Да, и Господ. Иначе няма как. Следващия зрител. Добър вечер.
Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер и на господин Грозданов. Слушай ви. Вижте какво съм направил аз. Свалил съм всичките радиатори в апартамента. Така. Изключил съм крана на топлата вода и съм си турил бойлер. И постоянно пак ми пращат бележки. Какво мога аз да направя против топлофикация, да не ми пращат повече бележки? Защото аз не ползвам нито топла вода, нито парно. Разбрах, вие от София се обаждате, нали? Добре. Моля? Разбрах ви, от София се обаждате, нали? Да, от София. Да, ясно. Добре, благодаря ви. Запомнихте въпроса на зрителя. Нека да съберем 2-3 въпроса. Здравейте. Ало? Да, здравейте. Вие сте в ефир, говорите. Да, здравейте. Откъде се обаждате? От София се обаждам. Аз се познавам много добре с вашия гост. Осъдена съм от топлофикация за едни 600 лева. Станаха на 10 000 лева. 6000 лева съм дала на топлофикация във всичките години, но с този частен съдия изпълнител на него, на него 2000 лева съм оплатила, защото той ми направи запор на заплата, на всичко, без да ме предупреди. След като ми направи запор, аз нямах една стотинка от никъде, включително и на заема, чак тогава ми връчиха писмото. Все едно аз взех на заем, платих 30% от възложената ми глоба, платих му 2000 лева на този частен съдия изпълнител и сега в годините му дължа още 4000 лева. При положение, че има толкова юристи в топлофикация, защо са тези частни съдия изпълнители? Аз това не мога да разбера. Защо? Защо сумата, за която ме е осъдила топлофикация и която ме платила десетократно, защо трябва да плащам и 6000 лева на частния съдия изпълнител? Няма да плащам. 4000 лева му дължа и сигурно ще ми вземат и жилището, и живота, и всичко. Познавам се с вашия гост. Не искам да се питавам. Аз, доколкото знам, има промяна и за, или поне ще има. И във връзка с тези частни съдебни изпълнители и техните практики, и такси и така нататък. Звънете двете телефонни линии. Хайде, господин Грозданов, накратко ще на двамата зрители. На първия човек имаме в топлофикация за блуди решение. Ако е решил да се бори, там има едно специално възражение за използване на лични данни и така нататък и така нататък. Да не влизам в подробности. Ако иска да влезе в този сайт или да се обади... Фейсбук страница, да види как става. Има го, мога да го изтегне и да ми пише нещо, да ми даде едно съобщение, ще ми го изпратим. Даже втория случай. По втория случай, действително борбата с ЧСИ-тата е жестока. ЧСИ-тата, частни съдебни изпълнители, да ги разшифроваме. Това, което ВКС-то, ако решат, че ще бъдем в Европейски съюз, удря по 2/3 най-малко от печалбите на незаконните печалби на ЧСИ-тата, тъй като от заповедното производство се почва, падат огромен брой дела и ЧСИ-тата няма как да такова. Но в крайна сметка, ето го, това е масовия случай, където хората ги рекетират, просто ги рекетират. Но в момента подаваме, и това е едно от нещата, които се дава точно за нищожност на тези заповеди за изпълнение, които да си подават в съда и да се опитат да се борят. Но ако успеем да се прибориме по-радикално, и най-вече да някакси да влеземе във властта по някое време, те работи много бързо ще ги решим. Защото ЧСИ-тата, те са незаконни, не само по конституция, те са незаконни и по самия ГПК, член 358, ако човек прочете, ще види, че те са незаконни. Ма какво ми приказвате, нали? Бяха пък измислени арбитражни съдилища, в където ти без да знаеш си те осъждат и така нататък. Сега да правиха някаква промяна, не знам дали мина на второ четене. Но мина на първо четене, че за такива спорове с частни физически лица не важи, нали? Тя арбитража по принцип е измислен по белия свят, когато вие сте някаква сериозна фирма, аз също някаква сериозна фирма и ние сме се разбрали, че ако нещо по нашите сделки има разминаване, ще се отнесем към арбитраж. Да. Това е измислено така, за да бъде по-просто, да не се товари съда и да е по-евтино и за двете фирми. А те подпукаха обикновените граждани и пенсионери и какви ли не. Аз четах по международни такива законни беше, какво беше, вече не помна, че точно между договори между търговци обикновено. Естествено, между самия договор, ако пише отдолу, че се разбират с арбитраж. Да, звънят телефоните, нека да чуем. Добър вечер, господин Иванов. Здравейте, откъде? Съвет се обръщам към от Асеноград се обаждам. Да, слушаме ви, да. В нашия квартал имаме два големи блока и мобилните оператори от Бетикато, Виваком, си сложиха антена.
Хората са съгласили там, обаче никой не са питали квартала. И някакъв шум отвратителен. Аз писах в съвета, от съвета в Пловдив дойдаха две комисии, правиха тук измервания. Ама толкова любезни, госпожо, няма това. А телевизор не може да се слуши. След като минаха тия комисии и че нямало страшно, не знам какво, още две антени сложиха. От една станаха три антени. И просто искам за съвет. И пуснах към прокуратурата. Сега чакам решението на прокуратурата. След прокуратурата, господин Грозданов, къде мога да се обада? Много ще ме е интересно, защото аз искам ставам хората. Тук квартала целия, ама не могат да спат. Дърветата почти всички изгоряха. Чимширите на хората само в нашия квартал изсъхнаха до корен. Имате ли отговор, господин Грозданов? Значи нещо отвратително. Благодаря ви, само искам за съвет. Добре. Не знам дали господин Грозданов има отговор на този казус. Да, имам някакви, може би... Хората на някои места направиха успешни протести по такива подобни казуси. Някъде са неуспешни протестите. Но в край... прокуратурата... Знаете, тя особено в Пловдив е много поръчкова, но и трудно с прокуратура ще стане. Аз адмирирам, че все пак е активна и подава жалби. Това трябва да се случва. Но тези, всъщност... които са дошли да мерят, тя не каза откъде са дошли. Но всъщност това не би се случило, ако са се избрали в Пловдив или в Асеновград едно свестно местно управление. Свестно местно управление. Еми, в края да сега до това опира. Добре, следващия зрител. Добър вечер. Тази линия се разпадна, но разбира се, звъни и другата. Така че добър вечер. Добър вечер. Откъде се обаждате? Тук. Remote access not allowed. Откъде казахте? Троянско. Тук е едно село. Троянско. Добре, слушаме. Защо внушавате в хората, че Европейския съюз е нещо цивилизовано? Това е престъпна организация. Добре, хубаво. Не са разбрали хората как трябва да се противопоставят срещу реката, да четат хайдуците преди 150 години. Трябва да вземат пушките и да убият тези хора. Добре, благодаря ви за мнението, макар че призиви за насилие не е... че взе, че и затвори. Ще я да го питам. Между другото, аз имам, както е известно и на зрителите, доста възражения по начина, по който е организиран и функционира Европейския съюз и редица други неща, но ще я да питам този високо уважаем наш зрител. Високо уважаем наш зрител. Помните ли от коя година ние членуваме в Европейския съюз? Ако не помните, аз да ви кажа. 1 януари 2007 година, нали така беше? Така е. Така е. А преди това, драха ли ви кожите със същите членове и по същия начин монополисти? И топофикации, и енерго, и мобилните оператори. Имаше ли ги същите тези практики? Имаше ги. Айде сега да не обвинявате Европейския съюз за поне тези добри неща, които прави, които в тези страни там са въведени и работят. Айде да вземем да се обединим, да се свършим работата, вместо да седим на две ръки вкъщи, да призоваваме, вие като хайдутите излезте. Ми излез, бе, айде те видя, що не излезеш? Аз бих казал даже нещо друго. От влизането в Европейския съюз има промяна в закон за защита на потребителите. Стария закон беше закон за защита на потребителите и правилата за търговия. И в него действително се казваше, че ако в друг закон са уредени някакви за потребителя някакви неща. Този закон да спорим, не искам да спорим на тема... Действително към Европейския съюз може да има много забележки. Естествено. Но в края на краища в момента това и за бюрокрации, за подкрепа на банково лоби, големи корпорации и за редица още неща. Но в момента това е закона. Нали? По отношение на защита на потребители, там е много добре законодателство. Така, следващия зрител, добър вечер. Добър вечер. Откъде се обаждате? От Пловдив се обаждам. Аз Делчев се казвам. Кажете, господин Делчев. Да. Относно запарното. В 97-та година бих осъден да плата парно, което нямам. Радиатори, припалени и всичко. Обаче вещите лица са бивши служители на топофикация и даваха грешна информация и ме осъдиха без да имам парно. Както и да е, не минаха 10 години,
Не платих нищо, дадаха ме на частен съдебен изпълнител, който образува дело срещу мене и сега ми спира пенсията. Станах адвокат, адвокатът отиде до него и той ми освободи пенсията. Обаче след един месец му осъжда наново и сега пак ми спира пенсията. Може ли това 16 години да са минали и да не мога да си взема пенсията? Ами, добре, ще питам господин Грозданов, но по принцип юрист би трябвало да ви каже. Аз знам, че има някакъв размер на дохода, който е не подлежи на запор. Минималната заплата и в 5 години срок, ако не предявят едните в 2 години, другата в 3 години. Съответно, топофикация в случая и после ЧСИ-то, ако не предяви едните в 2 години, другата в 3 години. Те, това... От думите му разбирам, че май са имали съдебни решения в тяхна полза. А някакъв съдебни, т.е. вещи лица... Да, но те имат срок, който може да предяви нещо. Ага. Като мине този срок, вече се преклодира, както казват на такова. Вече отпада. Може би все пак трябва... Има в Пловдив такива организации да ги потърси. Те и след 10 години които... предявяват искове, които са незаконни, изпират и там няма кой да ги спре просто. В Пловдив има обаче такива организации, които се занимават с точно с такива казуси, в които работят и грамотни адвокати. Адвокат Деков да потърсят, да. Ако искат. Да. Нашия зрител да ги потърси. Знам, защото сме правили репортажи, пък дори са гостували в наше предаване някои от тях. Следващия зрител, добър вечер. Добър вечер. Откъде се обаждате? От Пловдив. Слушаме ви. Аз съм подобно на преждеговорещия зрител. Сега, аз от Тракия съм. Тракия. Да, да, ясно, да. Реал Тракия, да. Изхвърли все радиаторите отдавна и съм на климатици, не ми трябва. Но продължаваха да ми искат пари за тръбите, които минават. Ясно. Разбирате, нали? Да, и? И досаждат, просто досаждат и ми писна, и аз ги отрязах и ги затапих. И сега искат да ме съдат, защото съм нарушил сградната инсталация. Кой? И казвам им, добре, де, ами наведете си начин, откъде да си ги изведете, аз не искам да ми минават през моя апартамент. А кой ги съди? Кой точно? Разбирате ли? Кой ви съди? Етажната собственост ли ги съди? Еми, топофикация. Топофикация не може да съди. Топофикация те ли са завели дело срещу вас? Не са още, само ме плашат. А, чуйте сега господин Грозданов какво ще каже. Значи... Това е момент само да кажа. Тия тръби са както се едно, че един самолет от Румъния да тръгне за Гърция, че е прилетял над България, трябва да плаща. Моля ви се, да си намерят место да си ги сложат казахи. А пък аз няма никога да им позволи да ме осъдят, защото както и да е, но не са прави, те са рекетьори. Рекетьори. Искам да го изслушам, господина. Благодаря ви. Добре. Сега, топофикация, естествено няма как да го съдят, защото те там нямат правен интерес. Тръбите са на етажната собственост, обща част. По няколко закона, сега да не ги изреждаме, закона за определена етажна собственост и закона за собствеността, да кажем. И там, значи, мога да го съди обаче етажната собственост. За това, че е нарушил нали, тяхна собственост. Те могат да го съдат. Не е много лесно да го съдат, но биха могли. Глобата иначе 100 лева по закона за определена етажна собственост, първоначално като глоба и трябва да ги възстанови, ако тръгне етажна собственост. Но топофикация по никакъв начин те не могат да претендират за това нещо. Което не пречи да заплашат това, че те използват това, че хората в крайна сметка няма как да са до такава степен правно грамотни във всяка област, както вие сте се обучили в тази област. Поневоля. Да. Поневоля, вие сте, то го пише, вие сте математик, програмист, поневоля, покрай тези неща, научихте законите по-добре от съдиите. Точно в тази област, какво да се прави. Следващия зрител, добър вечер. Чуваме ли се? Ало, добър вечер. Откъде се обаждате? Обаждаме се от Плевен. Да, говорете, вие сте. Скоро се пенсионирах и трябваше с последната заплата да ми изплатят обезщетението, които се дават на учители и учителка съм. 10 заплати. Не ми ги изплатиха общината, в която работя. Какъв е начин да се ги получа? О, сега господин Грозданов не знае дали... Не, тук съм. Точно ми е удрял в това, което се занимавам. Като програмист. И точно с училища. Значи, те от 1 август вече са на 10 заплати. По така? Колективния трудов договор за Министерство на просвета. Не се е изплатени на госпожа. Тя се пенсионира, нали? По член 222, алинея 3 от Кодекса на труда.
Така че трябва да ги сплатят. Аз не знам по каква причина. Някой път нямат пари и не ги изплащат и чакат те пари да дойдат от общината. Нали? Просто нямат пари. Тоест това не е отказ, вероятно някакво забавя. Но иначе завеждат дела, в общия случай завеждат и почти винаги печелят работниците срещу работодател. Това е като правило. Значи, идете им обяснете, че ако не си, не ви ги изплатят, както е по закон, ще заведете дело и ще го спечелите. То не почти всички има в такива случаи, май всички винаги печелят. И после... Искам още нещо, още един въпрос да ви задам. Добре. 6 години съм била с телково решение, обаче не съм ползвала никакви данъчни облекчения към заплата нещо да ми се спада. Може ли да се възстанови някакви пари, да поискам някакъв иск или не? Значи към данъчно да се обърне, те са по 7920 данъчното облекчение, което прави 792 лева на година. Три години назад, ако се обърне към данъчното с декларация данъчна, могат да й върнат 800 по 3, някъде към 2400 лева. Значи, вижте, проверете го, защото моя гост се оказа, че като програмист пък се занимава точно в тази област. Проверете това, което ви казвам. Да, много ви благодаря. И аз ви благодаря много. Не знае, господин Грозданов, че и там ви оцелиха да сте компетентен. Аз ще почна да... Това ми е професията, с което занимавам. Аз ще почна да ви злоупотребявам, нали, с добрите ни отношения, да ви моля за консултация за данъчната ми декларация. Тя при мен е доста простичка. Никакъв проблем. Правиме... Шегувам се. Следващия зрител, добър вечер. Добър вечер, откъде се обаждате? Вчерашния разговор с полицията. Абе, кой ви дава право на вас, вие да отивате на територията на независима държава и да се разполагате там, да полагате памет? Право оправдавам реакцията... Откъде се обаждате, гражданино? Страхливец! Подлец! Какво стана? Подлец! Кой дава право? Ами... За случая с онзи троглодит, който щупи паметната плоча на 3120 загинали български войници. Там, сред които има много хора, които са родом от Македония. Този за това не си каза името, защото е страхливец и подлец, който се обадя преди малко. Може би няма смисъл да го коментирам. А иначе разрешението, както ако беше слушал, щеше да разбере, заедно с гръцка официална делегация, на ниво генерален щаб, много високо ниво, заедно, поклонение, така както го правят цивилизованите народи по целия свят. И даже общи гробища се направиха, съвместни панихи ли правят. Но такива промити сърбо-комунистически мозъчета. Така, ние тук сме един народ, разделен в няколко държави сме. Не, аз не говоря в момента за хората, за гражданите на Република Македония. Говоря за този, който аноним, който се обадя преди малко, и за онзи другия там, който е проявил голямо геройство. Жертвите на един народ, ние се чувстваме съпричастни. Ние сме братовчеди. Между другото, имало е идея, вие не го знаете, но имало е идея, тъй като сръбска делегация имаше там, ако не сложи дори сръбския президент. Два-три дни по-рано имало идея заедно да направим панихидата. Сърбите уж от начало май сме били съгласни, после нещо се разколебали. Аз мисля, че това рано или късно ще стане. Ще стане, да. И наистина заедно ще полагам, защото и сръбските войници са загивали за своята родина, за независимостта на своята родина, там на същия този връх. Трябва да бъдем честни. И са вкарвани в тези войни от разни... Вкарвани са от тези войни. Къде от сръбски национализъм и претенции, къде от български грешни решения, къде от световни сили. Не ни е това темата обаче. Нека да поне още един зрител да пуснем по нашата тема, а пък по тази тема в понеделник. Добър вечер! Добър вечер! Слушам ви. Откъде се обаждате? От Търговище се обаждам. Да, слушам ви. Значи става дума тук, гледам вашия събеседник, приказва тия рекети. Да, точно така. Да попитам. Имам една стопанска сграда, която съм регистрирал отдава, че не работи. Всяка година там макар да правя декларация, че не я ползвам. И сега ми начисляват 1000 лева данък смет. Тя цялата е отстрани и от такова просто е смешна са погледни. Какво мога да направя?
Така, добре, ще питам нашия гост дали от данък, за данък смет може да ви даде, да ви даде съвет. Значи, затворете телефона, увеличете звука на телевизора и чуйте какво ще ви каже. Той да, слушам ви. Сега, данък смет имаше Иван Груйкин. Той е такса смет, да, но както е, няма значение данък смет. Да, той е такса смет. Данък Иван Груйкин на времето, преди няколко години, в административния съд на първа инстанция осъди тук София ли беше или някой друг град, че тя е незаконна, така както в момента става. Нали, по промили, като данък, тя всъщност е като данък според големината на имота. Нали? Така, да. А не според изхвърляне на боклук. И в закона за местните данъци и такси беше казано, че този начин да се смени, той е само в България, този начин да се смени, трябва да от 1 януари 2015 вече трябва да бъде друг начин. Да, ама не. Правиха едно интервю с Барбалов, той на столична голяма община, финансист там, мисля, че е. Да не точно не му сбърна, но финансист. И той някъде беше октомври, но е вика, да, това нас не интересува. Не е закона, вика, сега, нас не интересува закона. Аз ще кажа на зрителя, тъй като съм бил и общински съветник, във всяка община има специфика, затова е хубаво конкретно в неговата община, мисля, че от Търговище каза, че се обади, да провери дали точно тая, както е описана там, паянтова постройка е, дали правилно оценката, дали е справедливо да му иска такава сума, защото е много възможно едно към гьотера да се гледа, да са смукали пръстите и да са му я писали по такъв начин, че да плаща по така. Възможно най-високата такса. Обаче зависи от конкретната община, от конкретния случай. Иначе моя гост е прав. Поначало начина по който се изчислява не е никак справедлив, защото тя се изчислява в повечето общини. Знае, че някои тръгнаха да направят някакви промени, но в повечето общини все още се изчислява на базата на данъчната оценка. Като данък се изчислява. Това е така, че изчислява данъците. Колеги, спрете обаче, ще продължа да звънят телефоните, но времето не свърши. Скрите надписите. Последен зрител с молба да бъде кратък. Не искам да влизаме в час по България следващото предаване. Добър вечер. Добър вечер. С молба да бъдете кратък, слушаме вашия въпрос. Абсолютно кратък ще бъда, поне се занимават с парното. Трябва да ви кажа, че ние проблема го решихме още преди 18 години в блок 203 в Люлин. Просто закрихме абонатната станция. Ама се отказахте всички, нали? Да, всички. Значи проблема Ясно. Е такъв. Не може някой да се... И трябва всички да плащат, и няма да има сградна инсталация, или трябва да си плащат, защото, примерно, ако над мен съседа има парно, аз съм го изключил, през мен не дават неговите тръби. И аз се топля с тях. Ясно. Добре. Нямаме повече време. Благодаря ви. Благодаря ви за вашето обаждане. Нямаме повече време. Това беше тезата, с която постоянно излизат. Това е на топофикация с манипулациите. Разбира се. Но хората просто са решили, че няма да им плащат се... и там колко процента трябваше да кажат, че се отказват, за да спрем още? Това е две трети искат. Две трети искат. 50% са го вкарали в закона за управление. Това е собственост на другото място. Две трети те са в закона за енергетиката. Значи, но това са незаконни неща. Ние искаме да стане законно и който иска в един блок, тези, които искат да се топлат с парно, да се топлат. Защото той може да осъди, съседа му може да го осъди, че го топля, ако иска да го съди. Ясно. Разбрах. Благодаря ви много за участието в това предаване. Моя гост беше Стоян Грозданов, математик, програмист, граждански активист. Всеки ще бъде ценен човек на протеста. Телефоните продължават да звънят, но времето не изтече. Останете обаче с програмата на телевизия СКАТ, защото следва час по България. С много интересната тема Приказки за България. Гост ще бъде Румен Манов, историк и колекционер. Съветвам ви да гледате предаването. Наистина ще научите доста интересни неща.